Искам я тази стъклена кожа, бе, ама как да стане? Ами в миналото видео съм ви разяснила как да изберете най-подходящата киселина за вашата кожа. А сега ще си говорим може ли да се комбинират тези киселини и как точно да ги използвате. В миналото видео споменах, че алфа-хидроксикиселините излющват горния слой на кожата и помагат за онези финни бръчици и текстура по кожата, докато бета-хидроксикиселините проникват по-надълбоко в порите и изчистват излишния себум. Мога ли да комбинирам тези киселини за най-добър ефект? Да, може, но трябва да се внимава. Най-безопасно тези киселини се комбинират, когато са в балансирано количество в един продукт. Ако пък имате домашен пилинг, който е с два отделни продукта, единия с алфа, а другия с бета-хидроксикиселини, по-добре двете киселини да не се наслояват една върху друга, защото все пак и двете са ексфолианти и понякога в непремерени количества могат да създадат дразнение на кожата. Може да използвате двете киселини в два различни дни или да използвате едната сутрин, другата вечер. Азелаиновата киселина, за която също ви споменах в миналото видео, се комбинира отлично и с алфа и с бета-хидроксикиселините. Продукти с киселини като серумите, например, трябва да се нанесат на кожата поне 15 минути преди увлажняващия крем, за да може кожата хубаво да си абсорбира киселината и да получите максималния ефект от нея. Много малко количество, максимум 2 пъти в седмицата. След седмица-две, ако кожата ви се чувства добре, може да зачестите употребата. И по принцип не смятам за нужно да го казвам, защото е нещо, което трябва да използвате всеки божи ден. Но, говорейки за киселини, все пак съм длъжна да го кажа. Нанасяйте редовно слънцезащита, защото използвайки киселини, кожата ви е особено чувствителна към слънцето и няма нужда допълнително да я изпържваме с вредни лъчи. Ако тези видеа са ви полезни, не забравяйте да си ги запазите или да ги изпратите на някой, който има нужда от тях.